60 човека имаше в повече. Познават ли хората, дето гласуват в нашата зала? Които са гласували, иска да кажа, тук всички. Над 60 човека бяха неправомерно регистрирани да гласуват тук. Това никак не е вярно. Хората, които са, всеки има рода или къща тук в Миникарово. Мога поименно да ги кажа, кои са хората, които са гласували тук. И всеки има връзка с селото. Нямаме такива, които не са познати в селото. А, няма такива. Уся. Стой там и се трай. Трай се. Не се обаждай. Това живот се обаждал в прости и стига толкова. Да, да, да. А аз пък ще ви покажа къщите, където са регистрирани. И дали е възможно там да живеят хора. Добре, да приемем, че да се явявате на следващия тур, пак сте с равни гласове. Щом като предне ви са познавате хората, познавате са хората, пак ще сте с равни гласове. Какво правите? Не можете ли да седните двамата в този кместо, един на едното бюро, другия на другото бюро и да работите заедно? За съжаление, няма такова нещо в България. Двама кмета да командват. Това е. Вижте се, аз искам да ви кажа нещо. Аз съм за трети мандат. И някои хора не им отърва, понеже са свикнали от предишни години и това и да си правят далаверите и ние същи да тъпчат хората и да ги мачкат. Обаче последните три мандата нямаше такива мачкани и те се озлобиха оттам. И просто всичко е реално и се вижда. И много хора може да ги излъжиш един път. Един човек може да го лъжиш много пъти. Зато и че всеки го гледам, като си правях събирането, исках да задават въпроси. Никой не стана да ме пита. Кмете, защото и тъй, защото и да го кажа, да се чуе от мое лице. А приказките, които се върят. Аз имам пък за уръжите под кръста едно друго нещо. Господин Павлов да каже коя партия го предложи, как го предложи и как се регистрира за кандидат кмет. Сега, аз съм член на Централния комитет на Комунистическата партия, организационен секретар на областната организация, първи секретар на Общинския комитет и съответно получавам пълномощно от Централния комитет, с което аз регистрирам кандидатите. Имаме регистриран кандидат в общата листа на Общинския кмет и аз се кандидатирам за кмет на село Медникарово. Зад мене са 175 човека. Зад него са 106. Това е мнението на хората. Това е разлика. Не съм чул никой аз в хората, ама не можах да разбера за регистрацията, понеже познавам другите от комунистическата партия в Гълъбово, от двама от изпълнителното бюро, дойдоха при мен и ми казаха, Павлов печата е в него и сам се регистрира и сам се представи за той. Ще ви кажа и нещо, на времето в помощник, преди 9 имал един такъв кмет, печата в пояса и разрешавал по две осмянки на ден. И една преди обед, една след обед, да може да иди и на двете. Той ви искам да ви кажа. Да, печата е в мене на общинския комитет. А, е, той се регистрира човек. Сами се представя и толкова. Колкото мой път дълго и давайте по телевизията за нагледане. За съжаление, за истината, че зад мен стоят 150 члена от общинската организация Гълби. Така че... Правилното бюро казаха, ние не сме го представили за кмет. Ние не сме го представили. С 4 човека говорях от тяхната партия, които са правител на им съвет. Казаха, ние не сме го представители. Сам се представи и сам се регистрира. Може ли да кажеш имената? Мога да ги кажа. Тенчо Пачаманов, Петър Тилев, господин Болшевиков. И още един Генко, къв беше от Великово. 4 човека. Казвам ги и на слушане, ако им звънна, ще дойдат тук и ще го докажат. Сега, аз не говоря глупости. Нито той е Генко познавам, нито Болшевиков е наш член, така че иначе... Е, само в управителното бюро. Ние член в управителното бюро. Кое? В управителното бюро има съвет там, не е член. Не е член на нашата партия. Да, да. Село и съм Кореняк. И тук ми е минало живота. И тия възрасти, че ме познават от една педа. Колегата ми не е от тук. Също опонентката ми и тя не е от тук. 36 години тук. Постоянна регистрация? Постоянно е от 13 години. А, нека се уточним. Еми, жена ми е от тук. Еми, да, това е друг въпрос. Аз съм си от тук, всички ме познават от една педа, какви били съм правил, какво съм такова. Нямам какво да крия. Всички ги гледам директно. При мен няма скрити неща. Не им отърват за подмолните неща, които са ги правили предните години. Че при мен не вървят. И не деля населението на българи и на цигани. И при едните има мърша, и при другите има мърша.
И тя, като фърлиш жито във водата, нали знаете, люспите изплуват. Те изплуваха. То се вижда. Всичко за какво става въпрос. Насякъде мой люспи. Мой да влиза вътре при комисията, да поглежда и да излиза. Имаш поставени лица за тази работа. Ти от кои си? Това е слънце. Аз се кълна, имам едно дете, с съдбата му удари. Останал съм само с едно дете. Брат ми почина, майка ми брат. След като имам възможности си умен, че що не ме избереш да продължа да ги правя? А, ма ти 12 години не го направи за пасен. Да не го направих. Ще може да бъде свети. Интересуват. За 3 знаеш ли не особа? Повалила съм се. А ако беше дошла като да поканях аз? А, преди. Пръмел да тълпиш, да яхта не е. Ми са работата, ми с тия хора ги поддържам от много години. И е това ли някой? Лампичи тогава, които допълнят. За кого да гласуваш? Той е децата. Да, няма, безкомет, тот тепло. Няма. Ей, каре, иди, давай камерата към него. Ай, изкажи се нещо, че тук. Ай, кой това? Ето искаш ли, а така... Фъргам, бе, фъргам. Фъргай, бе, фъргам. Старай гумите, каруцата, всичкото снимай. Ма ти зимни гуми си ги сложи. Зимни, трябва да са зимни, бе. Ето, не се карай. Това няма да го видя гумите. Да няма безкомет, тот тепло. А той ма снима с каруцата, бе. А я питай човека, бе. Аз я тук мисля. Фъргаш там една бюлетина и толкова, кога да напре? Кога да им фъргам? На кое да им фъргам? За какво? За да спечели някой, обаче никой не спечели. Това е цялата работа. И поне от двамата един, обаче никой не спечели. Гласувахме тук още да печелят, пък той никой не печели. Един път на другия, един път на другия, той никой ще да печели. Дискмет, ние сме с кметовите. За какво не е то кмет на нас? Защото Тодор Живко имаше работа за всяко си. Избегай, избегай. За всяко имаше Тодор Живко работа. Сега няма управяваните от София или от къде са, не ги знам. Политиката, тя е най-голямата мръсна политиката. Да, принцип, тя е най-голямата. Но това по-голямо, тук да живееш от тази мръсна. И с политиката се занимаваш пак мръсна. И да работиш мръсната. Я знам, дяло да го вземе. Тук не се падна на нас. Малко повече, отколкото трябва.